Здравейте на всички и добре дошли отново в Hustle канала с второто видео от изцяло новата визия и новото заснемане в канала. Зад камерата отново е нашия брат Борислав Хаджи, на когото изключително благодаря, защото днес така се случи, че от сутринта, буквално от 5 часа мисля сме на крак. И в момента снимаме второто видео за Hustle и Patreon канала. Времето ни притиска и трябва да започнем и да ви споделя какво ще правим днес. Реших да продължа в Hustle канала една поредица, която смятам, че ще даде много стойност на подрастващите и не само на подрастващите. Ще споделям книгите, които чета в ежедневието си, такива, които съм прочел, които препрочитам в момента, защото това е нещо, което съм ви дал и като съвет на вас е хубаво да правите, понеже никога не е излишно да преповторим и да прегледаме знания и записки от преди. Това, което аз избрах да правя, да ви представям една светска книга и една библейска, т.е. ще избирам по една книга от Библията и ще ви я представям, като това ще е не теологично тълкование, т.е. това, което аз съм прочел и аз съм разбрал и усетил от Бог, от Божието Слово чрез тази книга. Ако има брати и сестри във вярата, които са от по-отдавна, не дейте да бъдете осъдителни, защото съм нов в нещата и правя всичко от сърце и душа. Просто всичко, което виждате в този канал е един видеодневник и той е бил и той ще бъде споделяне на моето ежедневие с вас, без цензура, без филтър, такова каквото е то. Истинско и чисто от сърце и душа. Ще започна поредицата от библейски книги с, може би, любимата ми книга от Библията или една от любимите ми със сигурност. И това е книгата на Йов. Книгата на Йов е, може би, една от най-знаковите книги, не само в Стария Завет, но и в Библията. Заедно с Еклесиаст и Притчи е от трите книги за сериозна мъдрост в Стария Завет, като ако в Притчи виждаме, че Бог е целомъдрен, много справедлив и никога не допуска да се случва нищо нередно в света. Еклесиаст е малко така трудна книга, която буквално те хвърля в тъча, казано на светски. И книгата на Йов сякаш се връща, за да ни напомни, че каквото и да се случва в живота, Бог наистина е справедлив и всичко, което трябва да преминем и преминаваме в живота, рано или късно ще бъде осъзнато от нас и ние ще разберем защо е трябвало да се случи това нещо. Не е задължително винаги ние да сме сторили нещо грешно, за да получим наказание. Понякога ние получаваме наказание само единствено за да израснем чрез него за нещата, които идват по пътя след това, за да ни подготвят ние да станем по-големи хора. Ако ние не минем трудности, ако ние не минем наказание, ние ще славим себе си, ние ще казваме: аз съм човека, на мене всичко ми се получава, аз имам всичко. Никога не съм изпитал страдания в живота си, защо ми е да вярвам? И понякога страданието влиза точно в този момент, за да ти напомни, че когато си на дъното, ама на истинското дъно, нищо освен вярата не може да ти помогне да излезеш нагоре. Книгата на Йов е точно тази книга, която ще ви даде тази светлина в тъмнината, в дните, в които вие не разбирате какво се случва и защо Бог постъпва така. Ще си помагам с записките, тъй като книгата е сравнително голяма. Защо казвам книгата? За хората, които не са библейски запознати, Библията е сбор от книги в различните й версии, 66, 77, в момента разглеждаме книгата на Йов. Книгата е изследване на проблема за божествената справедливост. На гръцки думата е теодицея, от гръцки теос е Бог и дикия справедливост. Теологичният въпрос в тази книга е как съществуването на всемогъщ и добър Бог се съвместява с наличието на зло в света, или иначе казано, защо праведните страдат. Един въпрос, който мисля, че всеки, който се е опитвал да сподели за Бог и за вярата на хора, които не вярват, е получавал ответно като отговор: ако имаше Бог, защо има страдания, защо има зло? И точно тази книга ни обяснява и ни превежда през тази история. Книгата е разделена на 3 части общо взето. В първата е Сатана отива при Бог и го кара да изпита Йов, тъй като Сатана повдига въпроса дали съществува пасивна праведност. Тоест, ако Бог награждава праведните с благополучие, то няма ли хората да действат праведно от чисто егоистични мотиви? Затова той моли Бог да провери това, като отнеме благополучието на Йов, който според Библията е най-праведният от всички служители на Бог. Първа глава, 1 стих: имаше в земята уж един човек на име Йов. Този човек беше непорочен и правдив, боеше се от Бога и се отдалечаваше от злото. Добитъкът му е бил, искам да си представите
в днешно време какво е това нещо? Това е тежък земевладелец и земеделец. Добитъка му е 7000 овце, 3000 камили, 1000 волове и ослици, най-голямото множество от слуги, най-знатният от всички служители на изток. Това е Йов. Тогава Господ пита Сатана: видял ли си Йов? Няма друг като него. Сатана му казва: така е, той има всичко. Вземи му го и той ще похули в лицето. Господ казва: ето, в твоята ръка е всичко. Тоест Господ остави Йов в ръцете на Сатана. Така се случва, че Йов губи добитъка, слугите и децата си, семейството си. Абсолютно всичко, което е имал. Сградата се срути, децата ти умряха, дойдоха хора и ограбиха целият ти добитък. Тогава буквално остава той сам с жена си и това, което Библията ни казва, че той е направил, е: Йов стана, раздра дрехата си, обръсна главата си и като падна на земята се поклони и каза: гол излязох от отробата на майка си, гол ще и да се върна там. Господ даде, Господ взе, да бъде благословено Господното име. Във всичко това Йов не съгреши, нито се изрази безумно спрямо Бога. Интересното е, че така само започва книгата, но по-късно ще разберем какво всъщност прави Йов и през какво минава Йов и че Йов е като всички нас. И защо наистина искам да ви разкажа тази история от Библията? Защото наистина просто аз като я чета, аз припознавам себе си, защото аз съм минал през тези неща, аз съм губил близки хора и съм се гневил на Бог и съм питал: защо го правиш това нещо? Защо взимаш хора, които са добри? И тази книга наистина дава отговор точно на този въпрос, че в крайна сметка ние никога не трябва да изпитваме какво се случва въобще в живота ни, защото всяко едно нещо, което се случва, подготвя за следващите неща. Здравейте на всички, аз съм Fire и добре дошли в Hustle канала ни в YouTube. Благодаря на всички, които през изминалите месеци подкрепяха канала. Слушах се във вашите коментари и препоръки и смятам, че е време Hustle канала и Hustle влоговете да придобият едно ново ниво, да бъдат професионално заснети, за да може да видите пълната картина на нещата, пълната палитра на живота и на моите преживявания. Добре дошли в изцяло обновения Hustle канал в YouTube. Също така съм тук да апелирам още веднъж за вашата подкрепа, но този път подкрепата, за която апелирам, не е просто с абониране, коментар или лайк. Това съдържание, което ще създаваме, изисква ресурси и време. Имам нужда да станете част от Hustle армията. Всеки, който иска да подкрепи Hustle канала, може да последва линка в описанието ни и да стане част от Hustle армията в Patreon. По този начин вие подкрепяте създаването на едно по-качествено Hustle съдържание, на по-интересни влогове, на по-луди и щури видеа. Искаме да правим тренировки, искаме да правим разговори с успешни хора, искаме да даваме уроци, искаме да пътуваме, искаме да заснем цялото пътешествие на израстване, защото аз вярвам, че място, на което съм, е само начало и тепърва и за мен, и за вас предстои израстването. В знак на признателност към всеки един, който ще подкрепи Patreon на Hustle канала, в първия месец раздавам 3 много ценни за мен вещи. Първата от тях е GoPro-то, с което заснех всеки един влог, сниман до тук в Hustle канала. Един много верен мой приятел, който е бил навсякъде с мен из България и в чужбина. Втория подарък е моята Polaroid камера, с която снимам последните години. И третия подарък е един много готин BMX, който всички вие знаете от влога, който е професионален BMX. И в момента просто имам 2 колела, а в Библията пише: ако имаш 2 ризи, дай едната на ближния си. Така че някой от вас ще получи професионален BMX. 3 подаръка за всеки, който стане част от Hustle армията в Patreon. Hustle армията в Patreon има 4 подразделения. Първото подразделение е Редни Hustle. С него имаш достъп до ексклузивно съдържание, което ще бъде качвано само в Patreon. Второто подразделение е Сержант Hustle. С него имаш достъп до ексклузивното съдържание за Patreon, плюс снипет от тракове, които ще бъдат пуснати по-рано за теб, специално в Patreon. И ще можеш да чуеш част от новата музика преди да излезе. Третото подразделение в Hustle армията е Капитан Hustle. С него вече започваш да показваш сериозна подкрепа, за което наистина ти благодаря. Чрез това ниво ти получаваш достъп до ексклузивното съдържание като видеа. Ти получаваш част от новата музика по-рано. Ти получаваш достъп до нетворкинг, събития и лисенинг сесии на нова музика, микстейпи, албуми, всичко, което предстои да правим. За теб ще има ексклузивни подаръци, като тези тук, които кой знае какво предстои в следващите месеци. Може да подаряваме коли тук. Както и достъп до специална група от капитани, с които ще се събираме и ще беседваме интересни за нас теми. Четвъртото подразделение на Hustle армията е Генерал Hustle. Ти си истинска подкрепа и истински стълб за този канал и съществуването, както и развитието му занапред. Благодаря ти от сърце. Чрез твоята подкрепа, като Генерал Hustle,
ти получаваш всичко от изброените неща по-нагоре. Както и твоето име ще бъде споменавано във всяко видео, както и в стори в Instagram. Част от сумата, с която ни подкрепяш, ще бъде отделена за благотворителност всеки месец, като най-вероятно ще слагаме анкета и всички заедно ще решаваме за какво да отиде сумата. Имаш правото да решиш една от темите на видеята за следващите 6 месеца, както и еднократна тренировка с мен. Благодаря на всички вас за подкрепата. Вие сте тези, благодарение на които Hustle канала съществува и ще продължава да расте. Благодаря от душа и сърце. Здрави и силни, смели и млади. Минаваме към втора глава. Сатана иска директно наказание за Йов чрез болест и Бог му казва: окей, накажи го, прави с него каквото искаш, само не го убивай, просто го остави жив. Аз знам, че той няма да се отрече от мене. Йов буквално се разболява, целият става в цирей, като буквално в книгата пише лоши цирей. Това са, не искам да знам какво е било. И интересното, което се случва във втора глава, е, че жена му идва и му казва: похули Бога и умри. Още ли държиш правдивостта си? Похули Бога и умри. А той отвърна: ти говориш както говори някой от безумните жени. Какво? Доброто ли ще приемаме от Бога, а да не приемаме и злото? Във всичко това Йов не съгреши в устните си. Това е, както ви казвам, в първите 2 глави той все още е твърд и праведен, защото е началото на наказанието, но с дните и усилването на болката му, той почва да изпитва Бог. В 3 глава Йов вече почва да показва човешката си природа, като буквално проклива съществуването си. Това е за мен един момент на психически срив за него. Той пожелава да не се е раждал, това са неговите думи. Той има тотална непонятност на наказанието, което му се случва, защото наистина Йов е един безгрешен и праведен човек, който винаги е живял праведно, винаги е помагал на вдовицата, помагал е на сирачето, помагал е на бедните, на сиромасите. Никога не е взимал от бедните, никога не е крал. Това е нещо много важно, понеже много хора имат грешно разбиране, че когато си християнин, ти трябва да си беден. Йов е пример за един човек на благополучие. В цялата Библия, навсякъде Бог ни говори, че ако си праведен, ако вярваш, благо си милост ще те следват. В Псалм 23 е казано: през всички дни на живота ти. Йов е човек с благодат, който е с тази благодат от праведен живот. Нищо лошо не е направил, за да получи това наказание. В глава 4 започват срещите с 3 негови приятели: Елифаз, Валдат и Софар, които започват да го критикуват и започват да се опитват да му вменяват, че той е грешен човек и че той е правил много грешни неща. Един от приятелите му проговаря, като казва: страхът ти от Бога не е ли твоето упование и в правотата на пътищата ти твоята надежда? В следващата глава Елифаз го вразумява, като му казва: наистина гневът убива безумния и негодуването умъртвява глупавия. Напомня му, че живота е борба и страдание и го моли да потърси Бог и да вярва. В последните стихове на главата казва: защото скръбта не излиза от пръста, нито печалта пониква от земята. Човек се ражда за печал, както и скриците, за да хвърчат високо. Това е много интересен пасаж. Тук са буквално глава след глава осъждение. Йов ридае, Йов се самосъжалява, отново осъждение към него и тези 3 негови приятели му казват как Бог е велик, как той трябва да се доверява и как трябва да буквално да падне на земята и да моли Бог просто за прошка, защото той е много грешен човек и той се опитва да им обясни, че ако Бог дойде в момента и говори и е пред него, ще се защити във всяка една от сферите, които твърди, че е праведен. Буквално той казва, че няма Бог къде да го пипне, къде да го пробуде, където той да е грешен. В глава 6 Йов рида и показва нежеланието си да съществува по този начин. В тези глави той просто казва, че иска да умре, иска да го застигне смъртта и не иска повече да се събужда, защото мъката му е голяма. Глава 7 е молитва към Бог с тежко отчаяние, в която Йов казва: до кога няма да отвърнеш погледа си от мен и няма да ме оставиш, нито колкото слюнката си да погълна. Ако съм се грешил, какво причинявам с това на теб, по-наблюдателю на хората? Защо си ме поставил за свой прицел, така че дотегнах на себе си? Защо не прощаваш престъплението ми и не отнемаш беззаконието ми? Защото още сега ще спя в пръста и сутринта ще ме търсиш, а няма да ме има. Иска да си отиде, той повече няма за какво да живее. Така го чувствам аз. В глава 8 втория приятел на Йов, Валдат, го вразумява, не го оставя в самосъжаление, а го вдига така в кавички с словото и с притчи. Никне ли рогоска без тиня, расте ли тръстиката без вода, докато още зелена и неокосена изсъхва преди всяка друга трева. Така са пътищата на всички, които забравят Бога, и надеждата на нечестивия ще загине. Надеждата му ще се пресече, упованието му е паяжина. Той ще се опре на къщата си, но тя няма да устои. Ще се хване за нея, но няма да издържи. В глава 9 Йов осъзнава, че греши в самосъжаление
самосъжалението и оплакването си и изговаря Божията справедливост в 4 стих. Мъдро сърце и мощна сила има Бог, кой като упорствал против него е благоденствал. Буквално тия глави са в една глава, той иска да умре, в следващата се вразумява чрез приятелите му, после пак е в самосъжаление, после пак се вразумява и така е може би до 30 глава, до идването на един нов човек Елиу като образ, който след малко ще ви покажа. В глава 10 Йов отново е повален от скръбта и моли Бог да се смили над него. Ще каже на Бога: не дей ме осъжда, покажи ми защо ми ставаш противен. Добре ли ти е да оскърбяваш и да презираш делото на ръцете си, а да осветляваш решението от нечестивите? Телесни очи ли имаш или гледаш както гледа човек? Твоите дни са като дните на човека. При все, че знаеш, че не съм нечестив и че никой не може да ме избави от ръката ти, твоите ръце ме създадоха и усъвършенстваха като едно цяло, а пак ли ме съсипваш? В глава 11 другият приятел на Йов го убеждава, че греши и че трябва да се смири пред Бог, като му казва: защото ти казваш това, което говоря е право и аз съм чист пред Божиите очи, но дано проговореше Бог и да отвореше устните си против теб и да ти явеше тайните на мъдростта. Тя е двояка в проницателността си. А в глава 12 Йов отхвърля обвиненията на приятелите си и докладва вярата си в всемогъществото на Бог, като казва: но и аз имам разум, както и вие, не съм по-долен от вас и такива работи кой не ги знае. Станах за присмех на ближния си, човек, който призовава Бога и той му отговаряше. Праведният, непорочният човек стана за присмех. Този, чието крака са били близо до подхлъзване, е като презрян светилник в мисълта на благополучния. В живота, в които просто в самия момент, когато ти си на дъното, когато ти си в тъмнината, ти не виждаш смисъла от съществуването си в този момент. И когато ти не знаеш голямата картина, която вижда само единствено Бог, за тебе е много трудно да осъзнаеш какво се случва и е напълно нормално да реагираш с такива думи, нали? Защо ми е да живея? Нали, има хора, които губят децата си, има хора, които губят родителите си, има хора, които губят човека до тях, хора остават на улицата. И в този момент първото, което ни идва, нали, на човешкия ум, на телесния ум, е това: защо ми е въобще да живея, смисъл аз. Това нещо, което имах, беше смисъла на живота ми. И тази книга идва да ни научи точно на този урок, че ако ние уповаваме на нещо друго, освен на Бог и освен на вярата, никога няма да може да излезем от бурята. Никога няма да може да излезем от тъмнината. И на противоположната страна, ако уповаваме на Бог, ако вярата ни изцяло е в Бог, ние ще знаем винаги, че Той вижда голямата картина. И място, на което ни е поставил сега, е едно изпитание, един тест, чрез който, ако ние се докажем, ние ще бъдем качени на един нов връх, който ще ни разкрие изцяло нова картина, която в старата ни версия не е била възможна за нас просто. И Сатана затова казва на Бог: вземи му всичко и той ще похули в лицето. Но истината е, че Йов не го похулва. През всички тия разговори с приятелите си той ридае и не може да си обясни защо му се случва цялото това страдание и иска да умре, но казва: Бог е велик и Бог има промисъл в цялото мое страдание. Аз вярвам, че той ще дойде и ще ми го обясни. Накрая на книгата ще видим поуката, но не бъдете като приятелите на Йов. Ако някой ваш приятел страда, ако някой ваш приятел е в труден момент, ако някой ваш приятел е на дъното, не бъдете като приятелите на Йов да му кажете: ти си грешен, ти сигурно си направил много лошо. Ако знаете, че този човек наистина е бил добър човек, ако знаете, че той е правил добри неща, ако знаете, че той е бил праведен, че той не е съгрешавал наистина, че е бил искрен в чувствата, мислите и действията си, не реагирайте първосигнално, ама една прегръдка би била доста добро начало. Просто го прегърнете, оставете човека, без значение мъж, жена, оставете го да поплаче, ако има нужда, оставете го да сподели, кажете му, че всичко е наред, че го обичате, че не е сам. Това е нещо, което много повече ще помогне, отколкото да кажете: сигурно си направил нещо лошо, затова ти се е случило. Човека и без това е долу. Не дейте да го биете с бухалката и да искате да го унищожавате тотално, защото вие сте негови приятели, вие сте последните хора, на които той се доверява и той има нужда от вас в този момент. Има нужда от ръката ви, от рамото ви. Има нужда вие да бъдете негова сила в този момент, когато той не вижда сила в себе си и когато вярата му е слаба. Знам, че ви звучи абстрактно, знам, че за много от вас звуча като сектант, знам, че много от вас ще ме осъдят. Превъртете малко назад и чуйте думите, които ви казах. Приеми ближния така, както приемаш себе си и не осъждай. Опитай, ако проработи за тебе, а то ще проработи, продължи напред.
Благодаря ви, че останахте до края и изгледахте. Може да ни подкрепите като споделите този епизод. Благодаря на всички, които режат видеа и ги качват в TikTok. Помагате много на канала. Пишете отдолу коментари. Споделете с приятели. Абонирайте се с Камбанка. Казах 300 000 неща, надявам се сте ги запомнили всичките, но помагайте на този канал, споделяйте го на всяко едно възможно място и казвайте на всеки един възможен човек, защото в този канал ще има много яко съдържание идните месеци и дори не искам да говоря, вие сами ще видите просто. Дела трябва, не думи. До следващия влог. Здрави, силни, смели и млади. Ус.